Сред клоните на дърветата, където светлината проблясва между листата, живее едно малко, пъргаво и умно животно – катеричката. С пухкавата си опашка и бързи движения, тя се движи като истински акробат, скачайки от клон на клон с невероятна лекота. Катеричките са създадени за живот сред върховете на дърветата. Те имат силни задни крака, с които могат да отскачат на няколко метра разстояние, и остри, извити нокти, които се впиват сигурно в кората. Благодарение на това, те се катерят с лекота по тънки клони и дори тичат надолу по ствола с главата напред, нещо, което малко животни могат да направят. Пухкавата им опашка играе ролята на балансьор във въздуха, като кормило, което ги насочва по време на скок, а когато застудее, те я увиват около тялото си като топло одеяло. Така всяко движение на катеричката е точно, бързо и изпълнено с грация, превръщайки я в истински акробат на гората. Катеричките са прочути със своето усърдие, когато става дума за храна. През топлите месеци те събират желъди, лешници, кестени и семена, които заравят в земята или скриват в хралупи на дървета. Катеричката прави стотици тайни скривалища, разпръснати из цялата й територия. Истинска мрежа от природни складове. Когато настъпи зимата и храната е оскъдна, тя разчита на своята памет и обоняние, за да открие запасите си под снега и листата. Понякога обаче част от тях остават забравени и от тези семена поникват нови дървета. Така, без да знае, катеричката се превръща в един от най-важните помощници на гората, помагайки и да се обновява и расте. Катеричките са винаги на щрек за опасност. Острото им зрение улавя и най-малкото движение сред листата, а слухът им долавя стъпките на хищници още отдалеч. Щом усетят заплаха, те издават предупредителни звуци, с които сигнализират на останалите катерички в района. За секунди гората се изпълва с тревожни писъци и пъргави сенки, които се стрелкат към най-близкото убежище. С невероятна бързина и ловкост, катеричката се скрива в короната на дърветата или в дълбока хралупа, където е трудно достъпна за враговете си. Тази бдителност е ключът към нейното оцеляване в свят, пълен с опасности. Малките се раждат напълно безпомощни, слепи, глухи и без козина, скрити дълбоко в топлото гнездо, което майката е изградила високо в клоните. През първите дни те разчитат изцяло на нейната грижа и мляко, а тя рядко ги оставя сами. С всяка изминала седмица телцата им се покриват с мека козина, очите им се отварят и любопитството започва да надделява над страха. Скоро гнездото им става тясно за тяхното желание за приключения. Един по един те надничат навън и правят първите си несигурни опити да се придвижват по клоните под зоркия поглед на майка си. Така започва обучението им в накатеренето, скачането и оцеляването в сложния свят на гората. Катеричката не е просто сладко и игриво горско животно. Тя е малък, но важен пазител на екосистемата. Като разпространява семена и помага на нови дървета да поникнат, тя участва в обновяването на гората и поддържането на нейния баланс. Всяко нейно движение, от бързите скокове между клоните до грижливо скритите запаси, е част от една голяма природна система, в която всяко същество има своята роля. И когато видим катеричка да пробягва по ствола или да се появи за миг сред листата, можем да сме сигурни, че пред нас стои един от най-трудолюбивите и ловки обитатели на гората. Благодаря за гледането!